Поради някаква причина съм огромен маняк на гумите и сега ще ви ги рангта, за да видим кои са най-яки. Гигантска гума с лонч. Просто е прекалено огромна и солидна и ако искам да изтрея някакъв детайл с нея, ще изтрия цялата рисунка. Синя гума на Кохинор. Тази ми харесва поради много причини. Единственият проблем е, че три е прекалено много и някой път направо имам чуш, че ми са дере листа. Гумата Гошо. Гошо е мега газар, но не е много добър в тренето, честно казано. Може би, защото е гума. Трябва ли ви не. Газария ли? Да, минаваме към топ 2. Гума молив, нали, знаете, къде сбъркате някъде нищо много древно и просто няма как да го изтриете. Тази гума идва тогава. И на първо място.